Аз съм Митко, днес ще играем на Tabadaba и Supercar. И днес ще играем Battlegrounds, който ви обещах. И ще отваряме два пака. Ето сега ще ги видим. Първият пак е логин пак West Armenia. И ще ми се падне някаква карта от 1000. Не се надявам много на хубава карта, но все пак ще е някаква карта. И взимаме го. Логин бонус, цак! 150 парички, добре, доволен. И сега, две West Armenia-ки ще имаме. Супер, бам! Таунт, West Armenia и Triple H, супер. Исках Triple H, казвал съм го един в клиповете. Супер, Triple H, доволен съм. Сега си намаля звука на другия телефон, защото там игра за Battlegrounds, който ще играем просто the best, the best of the best. А сега ще отворим един тикет Grand Challenge Reward и отваряме. Отваряме, да видим. Добре, виждам, че ще има My Western. Добре, Survivor Naomi. Окей, Legendary Randy Orton и Epic Speed. Окей. Добре съм за такъв пак. Така. От другия телефон много добре побеждавам за сега. Този път Доцев го няма. Да видим так, нали се разкрих картите. Добре. Ето още атакуваме за 101 точки. И ще го бием. Добре. Между другото, на другия телефон може би ще имам такова. Отваряне. Охо. Какъв е то, бе? Аз то въобще не го забелязах. Мале, то ме пребиве. Добре, те другите са му слаби, ама... Какъв беше то, бе, брат? Ай, молеца. Добре, бих го. Ама, имаше доста силнички карти. То, Жиован. После ще игра срещу един Хектор. Той е много слаб. В момента е играл другия телефон срещу него. Само една Батиста 10 000 има, нищо друго. И почти винаги го бия. Даже аз винаги го бия. Някакъв Джиндър Махал тук има 10 000 и ми се прави. А момичетата да не казвам какви са му. Добре, те я играят между другото. Ще стане добър кланвар, па дори да не спечелим. Добре, те атакват сега Жовани и те сякога да атакувам. Аре ще атакувам. То момо се спомням, че е добър. Та Габриела е добра. Освен да атакувам Хектора, който в момента аз не го атакувам. С други си телефон. Ама Жовани атакуват и не мога в момента да го направя. След това седит на дек с Triple H, който ми се падна, и Наомито за Elimination Chamber, който в момента тече хора. Така че, който иска да играе Elimination Chamber, да влиза просто. Влиза! Да влиза и да ги пръска. Така. Ето вижте какви карти има просто това. Та Наталия Хеми на сел. И Наомито просто. Леле, леле, леле. Natural Selection. И то сега ще ме бие с това. А, не, би го. Перфект. Перфект, майка. Значи аз тук си дам най-слабия, защото знам, че това ще ми пусне шакамората. Не, би го. Дори с най-слаби ми бия пак. Какво е това сега? Ай, кажете ми. Еми, би го. Довзигър, зигзаг. Така. Ето го.
Разтъкваме. Ще 11 минути този клип, докато не ми свършите таките, нали? То само на камурата си е такова. Ей, те се ни повеждат, значи. Им чувство, че от техния отбор фарми само един, ама въобще не съм сигурен. Има чувство, че този 111 въобще няма хубави карти, ама няма да го да рискувам. Аз не знам в момента кога атакувам, защото те всички атакуват в момента, аз какво да направя. То не ми остава почти никой. Ето ги е, ние ги поведох. GG. Ай, пак срещу то. То нямаше хубави карти, нали, да. Добре, защо не си апгрейдвате картите, бе, хора, бе? Това не ви се чуда, аз толкова фарма и апгрейдвам за Battlegrounds, а вие въобще оставяте се на другите, а те другите направо много силни, направо горят от силост. Аре, де. Да, бе, да, бе, брат. Ай, бия го. Де, бе, зигзаг. Представете ли си още 1000 да ми се падне в клипа? Комплит. Вече сме 1000. Жовани мога да атакувам. Ай, първо ще атакувам тоя. След това ще почна под Жованито или там къвто е. И най-накрая искам да съм SummerSlam. Моля ви за хора, искам да съм SummerSlam. Хектор. Добре. Добре. Им чувство, че то няма да се пусне калас. Но ме кефи калас, хора. И сега имам чувство, че... Да. Знай си, че го взема перфект. Да му се не знае. Само не трябва да губа един път. Само един път да загуба и сривам си. Никога не трябва да губа на Battlegrounds. Това... Този ме би май! Да, би ме! Той ми извади Алексия Близ 39 000. What? Е, това ме прецака. Е, поне спечелих Джимми Харт. Супер реар. Добре. Май те игра, да не се не знае. Значи аз колко атаки на другия профи имам 9, тук не видях колко имам. Арашът Понто. Калифорния. Охо, Наталия. Шарпшутър. Овто Батиста направо не искам да го гледам. Е, то се имаше хубавата Алексия, нали? Да. Алексия Близ 38 000 хора! Кво е това сега? И сега няма да го бия. Е, това беше много тъпо. Пак няма да го бия, хора. Честито ми. Да. Дъмо се не знае. Ще почна по другия, защото къде гледам не ми върви. Че тъп. Колко ги водим? Пак ли нула, бе? Разменяме си ги сега, значи аз атакувам тоя, а ти атакуваш тоя.
Team Battleground, Team Battle Battleground, Team Battle Battleground. Oh yeah! Бих ли те да ви дам момче с хубаво? Той е хъкче! Гьон го на сал. Хилова кик. А, той так ти. Ето, то пак ще ме бие, нали? Да. Е, всъщност, я чакайте малко. Дано да бием. Хора, моля се. Не може да го бия то Джовани вече, бе. Как го бих допреди малко, е? Как, бе? Много се нерва така. И сега ни поведоха, нали? Нали? Добре, не са ни. Аре, бе, нашия тим, къде са, бе? What the fuck, бе? Ония... Аиф ли там кафе още не е влиза да фарми. Аз ще атакувам някой друг вече. Той има макснати карти. Той е... Е, рискувам с тоя. И атакуваме то. Е, тая. Мак 6. Значи, в момента съм на риск. Ай, майка, молец се. Карайте се. Думо са не знае. И на другия профил загубих. Добре, тук победих. Добре. На другия профил загубих. На тоя сега ще победа. Мразя се живота. И майк! В момента си харча шансовете на празно. Те ще ни бият. Габриел. Добре. Хектора. Да, плери са режби на так. Да ти са не знае. Значи Хектора най-добре. Него най-добре трябва да си го атакваме. То Кришчена, не ми го споменавайте. Та на полимена. Забрави. То. Ето ся. Или Бурм го атакувам от малкия профил. Още малко и ще спирам клипа. Въпреки, че имам още 8 атаки, ще го пусна другия път. Та да, хора, надявам се клипа ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк, споделете го и чао!